Да, здравей, България, след 9. Време е за една премиера. За първи път в ефир гледаме трейлера на филма Гунди, легенда за любовта. Гунди. Sorry, can I call you Гунди? So, our coach would like to have you in his great team. So, what do you say? Гоше, ще можеш да играеш в неделя, нали? Не само ще играя, аз мисля да влизам в атака. Когато виждам дърво, аз знам, че виждам дърво! Познаваш ли? Много висока топка. Кой беше този Лунгур? Футболист от дружество. Казвам ти го кратко и ясно. Стой далеч от дъщеря ми. Аспарухов се превърна в най-популярния човек в България. С хубавото бързо се свиква. И много боли, като ти го отнема. Сбъдна ми се една от двете мечти. Поканиха ме да играя в националния. А втората? Жена ти няма да може да се намери работа, ако аз реша. Ти никога повече няма да играеш в футбол, ако аз реша. Не решавай. Този мач ще остане в историята за България. We can arrange you an Italian citizenship. Оставих семейството си заради теб. Някога 60 000 души викали ли са името ви? Аз тези хора няма да ги предам. Еми, очакваме с нетърпение. Настръхнах на моменти, честно казано. Филма ще бъде страхотно изживяване не само за заклетите фенове на футбола и на Гунди. Разбрах, защото ще проследи любовната история в живота на Гунди. 18 октомври видяхте датата. Пълнометражен филм. Легенда за любовта. Проследява се кариерата и живота и с него на Гунди с съпругата му Лита. Да ви представим гостите. В студиото е режисьора на филма Димитър Димитров. Добро утро. Добро утро. Добре дошли. Както и оператора на филма Борис Славков. Ясно от кадрите, които видяхме, филма ще бъде много висока топка. И все пак, кажете, това е филм за любовта към футбола или филм за другата любов в живота на Гунди? Ами, да. Или и двете? Ами и двете. И двете. Със сигурност и двете. Това е филм за любовта. За една става дума за тази голяма искрена негова любов, която е с Лита, неговата съпруга, и любовта към футбола, и тази страст към футбола, и тази преданост, която той е имал към нашия български народен футбол. Романтичен ли е погледа към живота на Гунди или не спестявате нищо, не спестявате трудности? Видяхме и конфликтни ситуации тук в кадрите от трейлера. Ами, опитали сме се да покажем и двете страни на монетата, доколкото може, доколкото е възможно. А сега, в крайна сметка, той е един идол, той е една легенда, нали, пипахме много внимателно, но филмът има... Всъщност това, което е интересното, е, че темата и историята на този човек е адски актуална за този век, в който живеем, което е много любопитно и затова си заслужава да се гледа от много хора, от различни възрастови групи. Може и да не са фенове на футбола, но ще им бъде интересно, защото той разказва и показва една история за това колко е трудно да стигнеш до върха,
дали трябва да си на върха и какво коства да бъдеш на върха. Каква е цената? Да. Пред мен са интересни факти за продукцията. Ще ми се да поговорим и за това чисто организационно и технически да се постигне визия от 60-те, от 70-те години. Този пълен стадион, който видяхме, как се получава като картина. Екипите на футболните отбори, декорите. Тук имаме една много... Каскади имало много също така във филма. Много респектираща статистика. 59 актьори, 100 човека на терен, 1000 гледни точки, сетъпи на камерите, 3000 костюма. Да... Специални обективи, оператора да. Питаме за това. Мащаба е доста, доста голям и със сигурност е доста отвъд това, което някога сме се надявали, че ще имаме като опция да участваме. От гледна точка на обективите, за които мога да кажа, това са обективи, които ние поръчахме специално от Австрия. Това са холкове, които са със специално разположение на лещите, като цветопредаване и като изобщо цялостната визия като от 70-те. Това е нещо, ще се потопим в този сериозност. Да, това търсихме като визия на филма. От гледна точка на сетъпите, тъй наречените гледни точки над 1000, това е абсолютен факт и е възможно само единствено благодарение на добрата подготовка, която ние имахме. Какво значи това? Това означава, че в отрязък от време, който е далеч не е малък, ние направихме страшно много. Тези 1000 гледни точки, всяка една смяна на обектив, всяка една смяна на позиция на камерата, близък план е нова гледна точка. Обикновено в един игрален филм средно има около 5-600 такива. Ние имаме близо 50% отгоре. Лукс сега. А как става пълен този стадион? Как става пълен? Значи помогнаха ни страшно много хора от Пловдив, така любители на киното, ентусиасти, които идваха като масовка, за което сме им безкрайно благодарни. И след това вече идва, нали, магията на специалните ефекти, където публиката естествено се рисува, защото ние 60 000 души няма как да съберем в един стадион по никакъв начин. И реално погледнато, така. Със всичко най-модерно ще се върнем в миналото. Ако не беше то, ние няма как, реално София няма как да заснемеш един кадър, може би, или една сцена, ако няма след това 5 човека, които да трият климатици, графити. Просто центъра на София, въобще не сме си го запазили, това мога да го кажа със сигурност. А костюмите, десетки са актьорите в филма. Колко човека работиха по костюмите, изобщо по визията на тези хора, която пак трябва да е 60-те, 70-те? Значи Елена Иванова и нейният екип направиха проучване изключително сериозно. Това става дума и, нали, реално и художника беше така силно замесен, Нина Гелева, в тази цялата история, защото ние разказваме един период от време, ни 12-13 години. И в този период ние трябва да видим и модата как се променя. Върнахте ли списание Лада ли беше? Какво беше? Всичко. Жената днес. Всичко е разгледано. Всичко. Значи, просто материалите бяха тонове на масата в офиса. Сценаристът Емо Бонев, той беше направил страхотно проучване на цялата епоха предварително. И така, но това, което беше любопитното, е, че ние трябваше да обличаме и масовката, която понякога достигаше до 150 души. Да. И те трябваха да изглеждат наистина във времето. И те автентични, да. И изумително, че дамите, които се занимаваха с костюмите, се справиха просто брилянтно. Те бяха все едно, те като идват тези хора, и все едно ти се потапяш в някакво минало време и се оглеждаш и казваш, абе аз да не пътувам във времето в този момент. Един любопитен факт, те ни казаха колегите, че ни се пуснахме трейлера за пръв път. Тизъра се върти по кината, много по-кратък вариант като секунди. Имам човек, който си купил билет за филм, който не иска да гледа, само за да види в началото тизъра. Това, да. Аз не знаех с тази информация, аз почетох, но ако е така, наистина... Което звучи добре, иначе ние познаваме ваши талант и възможности, но да кажа за зрителите, че могат да свържат имената ви с неща, които са гледали. Дяволско гърло, отдел издирване, откраднат живот, връзки, дървото на живота, Съни Бич, мен не ме мислете, аз ще изтърва нещо със сигурност. Не ви е първия филм, така да се каже, напротив. Не, да.
Всичко най-добро събрано като опит, ще го видим реализирано. Чакаме с огромно нетърпение. Премиерата на филма е през есента, нали? Така, има време. Трябва да се въоръжим с търпение. Чакаме с нетърпение да видим и Павел Иванов, който ни гледа с този ясен поглед от това, което наричаме тотем. Не знам дали се казва в телевизията, както и Александра Свиленова, двамата в главните роли. Благодарим ви. Ще говорим пак за филма. Има време за още подробности около него. Благодарим.